се правят и... Трябваше да го оставиш малко да дръпне. Добре, този спърсън, все пак водата не е 0 градуса вътре. Контролира ли, че замръзва? Аз сега стоя го знам, запали ли го, сгаса ли го, кой е после Абе, ние различани. Те да знаем какво стане. Аз да си го отваря само това, не знам да е просто. Някакво не го Благоволи да качи бензин. Не палям на бензин. Това са ми... Сега без газ. Аре!